Напоследък интересът към българската поп-музика и към най-добрите образци на българската поп-музика е увеличен, действително. Ами, може би в цялата тази суматоха хората да се опитват да оцеляват или да печелят много повече пари, се отдалечиха от духовността, от изкуството, от културата. Но сега нещата, мисля, че вече се лека по лека си идват на мястото, те се връщат, публиката вече се връща в залите. Това мога да го кажа така определено, че е така, защото аз правя концерти в малките градове и поне за сега, да чукна на дърва, моите зали са пълни, входът не е много евтин, билета всъщност за концерт. Това означава обаче, че хората действително могат да преценят кога да отделят от своя бюджет, разбира се, за изкуство. Ако се върнем към вашия албум, в него има както съвсем нови композиции, които не са издавани, така и други песни, които са познати, затова той се казва и Златна колекция. По какъв критерий направихте селекцията на песните в този албум? Селекцията я направих аз лично, защото първо песните, които съм избрала, реших, че в музикално отношение са много стойностни. Те са вече в нов вид, в нов аранжимент. Аранжиментите са на един нов аранжер, който е в моя екип вече, Емил Бояджиев. И имам така ново попълнение на текстописи, като Явор Кирин. Имам нови музиканти, с които в момента имам една програма. Това е едно трио. Оги Енев, Орлин Цветанов и Бисер Иванов, с които пътувам. Аз преди няколко месеца имах възможност да чуя вашата програма, която ви изнасяте на различни места. А ви влязохте и в по-камерни зали, в така наречения тип пиано-бар. Пиано-бар, да. Изпълнение. Какво ви носи този по-близък контакт с публиката там? Ами в началото... Дистанцията е скъсена. Да, в началото малко това ме тряскаше и аз, може би, близо година не приемах такива ангажименти, но мога сега да кажа, че това ми харесва страшно, защото усещането там е невероятно, понеже публиката е съвсем, хората са до мен съвсем близо и виждат, че и преценява, че нещата са истински. Човек не си отваря само устата, както обикновено в момента това е модерно. Така че за мен това е невероятно изживяване. Точно, това и на мен тогава ми направи впечатление, защото аз присъствах на час и половина ваша програма. Ви изпълнихте тогава 15-16 песни абсолютно наживо. И това, разбира се, не може да не прави впечатление още повече, че действително пеенето на плейбек или по-скоро търсенето само на шоу страната, но не и на музикантската страна, като че ли доминира напоследък. Не знам къде сте ме гледали, но 15... аз мисля, че пея около 2 часа, 2 часа и нещо лайв. И съм подбрала именно такива по-класически песни, които са подходящи именно за тази така атмосфера и за при тия условия, като пиано бар, например. Това ми харесва. Да, определено. Аз мисля, че и репертуара беше различен. Аз тогава всъщност си припомних и много от вашите песни от преди години, които не бях чувал, но които вие за първи път тогава изпълнихте на живо. Ваши, между другото, са едни от най-красивите песни за любовта в българската поп-музика. Има ли действително смисъл човек да се отдава всецяло на едно такова чувство, където понякога красивите моменти са краткотрайни, а изглежда страданието продължава повече? Аз мисля, че любовта е като болестта. Тя идва и си отива. И ние сме просто неподвластни. И може би затова е винаги я търсим. Но това е едно от най-хубавите чувства, според мен, любовта. Всеки трябва да изживее тая любов.
И разбира се, хубаво е, когато той дава и на другите. Вие получавате обаче много любов от вашата публика и това е постоянно, това е от, разбира се, много дълго време и не престава тази любов. Смятате ли, че самата публика се променя? Виждате ли в самата публика някакви промени, в, да речем, изискванията, които тя предявява към вас? Или тя е така един постоянен верен приятел? Ще си позволя да кажа, че публиката е моя много постоянен верен приятел. Може би защото аз и давам всичко, на което съм способна и естествено, че получавам и от нея. Аплодисментите. В моите концертни програми в момента отново присъстват тези класически песни, само с амплъкт или в този формат пиано, цигулка, китара. И в началото, когато започнах, така също не знаех как ще реагира моята публика. Но се оказва, че тя реагира на песни, поднесени по този начин, много по-истински, много по-добре, отколкото много шумните песни. И това ми доставя удоволствие. Вие сте, между другото, един изключително важен пример за прецизност в работата, за работохолизъм, бих казал, и за много-много висок професионализъм, нещо, което се търси в всички останали професии. Обаче не се ли чувствате понякога, именно като такъв изключителен професионалист, изолирана от масовата посредственост? Може би аз сама се изолирам от тази посредственост. Тя не ми е интересна. Не може да ме научи на нищо хубаво и затова се дистанцирам просто. Живее се в моя свят. Да. Всъщност, това, което е нещо много важно и пак свързано с професионализма, от 1 януари България става пълноправен член на Европейския съюз, ще промени ли това нещо въобще първо в българската поп-музика и в вашата работа? Означава ли това, примерно, шанс за един по-голям пазар на вашата продукция навън или пък за повече конкуренция вътре в страната? Не зная защо, но този въпрос ми се задава много често и като че ли всички очакват, че нещо ще се случи, кой знае какво. Аз не бих казала, аз не очаквам да се случи нещо, защото това, което трябва да се случи и може да се случи, то е благодарение на нас самите. Ако ние искаме да се случи, то ще се случи. Ако чакаме някой да ни донесе нещо, нищо няма да получим и нищо няма да се случи. По отношение на нашата музика, на поп-музиката изобщо, не смятам, че нещата драстично ще се променят, защото песните, ние ще си пееме пак нашите си песни на български език. Ако някой от другите държави прояви интерес и иска да пее нашите песни, това е добре дошло за нас. Но да очакваме, че ще получим някакви огромни ангажименти извън българския пазар, смятам, че не трябва да си градиме такива пясъчни кули. Аз поне не градя такива пясъчни кули. Аз залагам на България, залагам на българите, залагам на себе си. През тази година в Кубрат се проведе конкурс за млади таланти под ваша егида. Какво трябва да знае или да прави един млад изпълнител днес, за да успее в българския шоу-бизнес, когато не само, че има така голяма конкуренция и малък пазар, но като че ли няма и професионален менеджмент? Аз мисля, че всеки, който се занимава, няма значение дали с музика или с нещо друго, трябва да е наясно дали наистина има тези качества и тези заложби, този талант, за да може да направи една кариера в областта на шоу-бизнеса или където и да било, както казах. Струва ми се, че много млади хора малко са така прекалено много увлечени в това да станат много известни, изведнъж да направят много светкавична кариера и след това изведнъж ги няма.
Значи те нямат достатъчно способности и талант за това. Мисля, че човек трябва да е наясно какво притежава, къде е тръгнал и дали може да стигне до там. Защото този лесен успех и ефект, който те гонят, може би го постигат за 1-2 месеца, но след това какво правиме? Всъщност, както за един млад изпълнител, разбира се, така и за всички останали изпълнители в българската поп-музика, е важен един друг въпрос. Налага ли се те към днешна дата да правят някакви компромиси в стилово и в имиджово отношение? Човек винаги трябва... Човек не може да има всичко на този свят и не може да получава. За да получиш, трябва да дадеш. И трябва да си готов на някакъв вид компромис. Сега не знам за какъв вид компромиси точно вие имате предвид, но всеки би трябвало да знае, че ще се наложи да се лиши от нещо за сметка на друго. И така един също много важен въпрос, който ми се струва. Често, когато се говори за финансирането на българската култура, става дума за меценатството, за така данъчни облекчения, които биха могли да подпомогнат всички представители на бизнеса, които искат да спонсорират българската култура. Според вас, намират ли се меценати за стойностни проекти в българската култура? Ако трябва да нарека някой меценат в момента, това е госпожа Лили Червенякова. Не защото ме е спонсорирала с вече 4 клипа, имам предложение за още, но тя поддържаше години наред, помагаше на Емил Димитров. Това не се случва днеска. Аз не съм го поне чула от други хора, от други имащи възможност, финансова възможност да подпомагат някого, да спонсорират. Така че аз бих я нарекла спокойно меценат. Другата госпожа, която също ми е спонсорирала, е госпожа Рушка, на която също така благодаря. Вече имам 4 клипа и от нея. И смятам, че крайно време хората, които имат възможност, финансова възможност, да се ориентират към изкуство и култура или нещо да направят, тъй като всеки човек, който има финансова възможност, не може да остане в историята с това, че е имал много пари, много милиони. Всеки остава с действията си, с това, което е направил. Ако те са спонсорирали, примерно, един диск, той остава в историята. Иначе, не знам някой да е отнесъл от този свят на другия свят нещо. Няма такова, такъв случай няма. Накрая, какво можем да очакваме от вас през следващата 2007 година? Аз не си позволявам да казвам какво ще очаквате от мене или какво ще направя. Обикновено ги правя нещата, набелязала съм ги и се старая да ги реализирам. Но това, с което ще се заема веднага януари месец, това е да направя записи именно на тези класически песни мои, които да ги направя с пиано, цигулка и китара. Unplugged. Unplugged. Това е. В този формат искам да направя един диск. Но кога ще го започвам записите, но аз не бързам. Искам нещата. Смятам, че до края на годината ще успея да ги реализирам, но по-добре да видя какво ще направя. Благодаря ви много за това интервю. Искам от не само мое име, но от името на всички колеги от Телевизия Европа да ви пожелая всичко най-хубаво през новата година. Много здраве, много успехи и да ви се сбъднат всички мечти. Благодаря. Аз искам да използвам случая да честитя коледните празници и да пожелая на всички ваши зрители много здраве, много щастие и да... всички да сбъднат своите мечти през 2007 година. Благодаря ви много. Лили Иванова, гост на предаването тази вечер по Телевизия Европа.